Белгия. Разследващите продължават да разпитат сложната схема за терористичните нападения. Идентифицирането на тримата атентатори-самоубийци вече потвърди, че атаките в Париж и Брюксел са дело на една и съща френско-белгийска клетка. Последните детайли от разследването предава сега Марина Стоименова. Добър ден, Марина! Информацията, която цяла сутрин се разпространява тук в белгийските медии, е, че е възможно да има още един заподозрян за атентата в метрото. Камерите са записали мъж, който е влязъл заедно с вече установения атентатор и е носил в ръката си голям сак. Това казват белгийските медии, но това все още не е потвърдено тук от властите. Знае се обаче със сигурност, официално властите, по-специално белгийската прокуратура, казва, че не е идентифицирана нито една от жертвите на атентатите. Известни са 4 души, които са загинали, но телата им все още не са разпознати вече 3 дни след атентатите. И въпреки това, жертвите продължават да се почитат от жителите на Брюксел, от гостите на града, на площада. Палят се свещи и се поднасят цветя вече 3 дни. Вече 48 часа Плас до Лабурс, една от емблемите на Брюксел, не остава празен. Площада е покрит с цветя, с свещи, с единство. Различни хора от различни националности, с различни религии на този площад стават едно. Няма страх. Тук и тъгата се показва през усмивка. Само цветята и свещите напомнят, че Белгия е в траур. Но дори по време на траур, белгийците зоват за любов. Защо раздавате безплатни прегръдки? В такива времена най-важното е да даваш любов, защото любовта е единственото безплатно нещо, което ни остана. Десетки мюсюлмани застават редом до белгийците, за да им кажат: ислямът не е това. Отново без страх. Без страх от това, че могат да бъдат обвинени. И говорят за религията, за своята, която не била на терористите. Това не са мюсюлмани. Те нямат религия. Те атакуват човечеството, децата, жените. Ние сме мюсюлманите. Ние сме солидарни с хората на Белгия. Това е и нашата страна. И още цветя. И още молитви дни преди Великден. Какво казвате на малките? Как им обяснявате какво се е случило? Те знаят какво стана, защото гледат телевизия. Но казахме им, че едни лоши хора са направили това, но че цялата полиция в Белгия, в целия свят, прави всичко, за да спре тези хора. Но вие самата чувствате ли се наистина защитена? Не, но ние не трябва да показваме на терористите, че ни е страх. Трябва да показваме доброто си лице. Ако нас ни е страх, терористите печелят. Ние все още сме обединени, Белгия също е обединена. Обединена точно като този площад. А този следобед тук на извънредно съвещание се събират вътрешните министри и министрите на правосъдието на страните членки, за да обсъдят ситуацията и вероятно да планират следващи действия и следващи мерки на страните членки в Европейския съюз. Ще следим и тази среща, за да видим какво ще решат. Марина Стоименова от Брюксел.